Здравейте и добре дошли в новото видео. В момента заедно с Ради пътуваме към скипистата в Добринище, тъй като за пръв път ще караме ски заедно. Много е вълнуващо. Аз ще карам сноуборд. Той ще кара сноуборд, точно така. И също така ще си вземе учител сега в началото, за да може да му покаже базовите неща, тъй като аз не... Аз си залагах Ива, че съм карал два пъти. Да! И аз викам, това момче, аз сигурно знае базовите неща, всяко чак толкова. Като се замислих, да, наистина съм излагал. Карал съм веднъж и то веднъж път беше, как да кажа, много за кратко, защото какво стана? Бяхме на писата във Враца на Пършовица, майка ми видя някакъв нейн приятел или познат, който караше сноуборд и просто помоли да ми даде сноуборд за 5 минути да се пробвам. Аз тогава съм бил сигурно на 14, 15, 16, нещо от този сорт. Така че беше преди доста години и нищо не си спомням. Така че е най-добре да си взема учител, който да ми покаже основните неща и след това да се пускам да не стане някой кап днеска. Да, аз реално си мислех до вчера, че си карал два пъти по нея и знаеш за какво става втория въпрос. Втория път само си карах да карам, обаче да, не стигнах там. Да, просто добре. Беше много давна. Ами за сноуборд не съм запозната, но доколкото знам е може би една идея по-сложна и некомфортна, отколкото при ските. Аз съм карала 3 години подред или 4 с моите родители, те са ме водили като съм била по-малка, заедно с брат ми също. И сме ходили, не знам аз, 2 или 3 пъти съм ходила с тях на Добринище. Също така бяхме ходили веднъж на Юндула, най-първият път, когато бяхме напълно начинаещи и там пистата е много малка, бих казал направо детска писта. И се бяхме пускали там, понаучихме си, след което дойдохме вече в Добринище. Тук пистата също се води по-за начинаещи, не е като в Банско или пък Боровец, но има една стена, се нарича, тя е черна писта и е така доста стръмна, точно като стена буквално. Нямам спомен дали съм се пускала там, баща ми твърди, че не съм се пускала никога там. Аз пък казах на Радостин, че имам един спомен, че съм се пускала и сигурно се пусках 30 минути за тази писта, защото просто толкова ме беше страх, че е така бавно. Затова сега ще закрея също, ще се пусна няколко пъти на детската писта, където е лифта с панички или как се казва тези? Не панички, това което се слага. Трябва да ми кажеш, не знам. Да, този лифт, който реално не знам точно как се нарича. И след това... Абе, слагаш си едно такова като... чиния на земни между краката и търпаме. Да. Ами аз също ще покажа, да, то ще го заснемем и ще се пуснем няколко пъти. Там аз реално ще изчакам Ради един час с учителя, след което вече ще се качим на по-големия лифт и ще му покажа колко е готино. Има една гора, през която се пускаш и просто е много приятно. Минаваш и под самия лифт и е супер. Много е чил. Супер! Надявам се да се научиш да караш. Ами аз съм, би трябвало, аз по принцип да не се смея. Спадам по такива спортове, карал съм BMX дълги години, да. Скейтборд съм карал, така че имам някакъв усет за този вид спорт, предполагам, ще видим. Важно е. Ще разберем. Важно. И това ще определи дали утре ще караме, нали? Слънце. Да, защото всъщност не сме сигурни дали ще само днес, ние пристигнахме вчера. Вчера се настанихме и леле, какво слънце, нищо не се вижда. То между другото в града е доста топло и снега според мен ще държи още една седмица, ако така продължава да пече такива с температурите и вече след това ме съмнява да вали пак с някакво слънце, ако нещо не се бъгне времето отново много жестоко. Да, странно да казвам, че сме се настанили вчера и вчера се качихме до писата само за да си запазим ски и обувки, за да може сега като отидем само да си кажем имената и да ги вземем. Ето това е, за което ви говорихме. Слагаш си го, както Ради каза, под дупето и то те издига нагоре. А Ради е някъде долу с учителя. Може би ще мина край тях, но не знам дали ще мога да го заснема. Искам сега да си припомня, да видя дали помня нещо. Сигурно ще помня. Остават му още малко минутки да приключи часа му. Май се е понаучил. Уху, не падай!
Ето го Ради, готов сноубордист в кавички. Как мина? Мина добре. Инструктор каза, че за един час ми показва доста неща, т.е. че бързо се уча. Ама съм си доста начинащ, признавам се. Абе, хора, аз очаквах да може повече неща, обаче той нищо, буквално излезе от нулата се едно почвам. Аз с Вяра казах, че съм много добър сноубордист. Не, аз съм казал така. Не, така обаче каза и вчера, като видя тази голямата писта там горе, стената и вика, бе, ние ще се пуснем по нея един врата. И човека му вика, не, ти си за тук за детската писта. Миличкия ми. Сега ще се пускам с него на паничките. И така. Давай. Пускам се. Ти си. Се чакаме долу. Айде. Много е добра тайвка. Бе, какво прави? Иха. Айде сега да видим аз как ще слеза додолу с камера. Първо изкачване с лифта на Ради, първо ever, някога. С сноуборд на краката? Да. Ето вижте. Как е? Добре ли е така? Удобно ли е? Да. Само слизането не знам как се направиш. Еми аз не знам. Защото той доста първо трябва да се махне преградата и директно да слезеш. Ага. Да. Еха, вижте, какво се случва. Много красиво. Ето ни, сега е време да преминем към ски пътя, през горичката, за която ви говорих, а не и там е стената, за която ние изобщо не сме там. Между другото, хора, толкова ме хвана страх, когато трябваше от... То наклон не се вижда от тук, обаче имаше един много голям наклон. Ей, Радко, падна! Рао! Давай, снимам те! Леко! Се пребием! Виж колко е красиво! Между другото е лесно да снимам, тъй като нали не е стръмно. Приятно е. Но просто ще се опитам да ви покажа наклона следващия път. Ето вижте, тук става наклончето малко по-голямо. I think about her and she knows it. I wanna let it take control. Cause every time that she gets closer, she pulls me in enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Says that she's never afraid. Just picture everybody naked. She Слязохме и сега си поръчахме хапване, тъй като сме само на закуска. И ще се сложа малко слънцезащита. Аз се сложих в началото, обаче слънцето... Много пече. Много е силно слънцето и трябва много да се внимава и да не се подценява. И е много топло. Направо си за къс ръкав и панталонки, ако трябва да е честен. Не, ама... Е, като цяло на лифта е по-студено, просто защото там е сенчето. Да. Е, дем ще сложа. Той да си ми е като бебен. Сега си му слагам кремче, мажа си го. Ето, пържолки. Добре, да имаме пържени картофки, защото нямаше други. Люетеничка и пичици. Три пъти се спуснахме с лифта. Оговорката беше два пъти. Вършим още веднъж. И сега спускам малко на тези панички. Радия там отзад. Спускаме се може би още един-два пъти.
след което вече отиваме да спавим ските. Мен честно казвам, малко започнаха вече да ме... Не малко, повечко започнаха да ме болят колената и бедрата. Това си е една стабилна тренировка за крака, бих казал. Хей хора, включвам се 2 часа по-късно. Прибрахме се и това, което се случи, че поспахме около... Сега часът е 7, точно 7. Поспахме може би час и половина. Малко по-малко. Малко по-малко, може би 1 час поспахме, аз затова може би изглеждам по-подпухнала. Сега аз ще хапна едно барче от Genius Nutrition с ягодка. Това е тяхното най-леко и приятно на вкус барче лично за мен. Това с кокоса също много ми харесва, знаете. Просто това е наистина много, много свежо. Заедно с едно бананче, за да може и малко въглехидрати да вкарам, тъй като днес и вчера не съм яла никакви плодове. Така че, да. След което мислям да излезем малко в града, в Добринище, да се поразходим в центъра, да отидем до някой магазин, да си вземем вода, тъй като нямаме тук. И също трябва да измислим какво да вечеряме. Между другото, Ради сега дояжда пилешко, ризото с пилешко от вчера. Как е на вкус? Доста добре. Да. Той е с някакъв много тежък сос и на мен за това много не ми харесва. Разхождаме се сега, тук в центъра. Обиколихме го за 2 минути. То не е много голямо и също търсим какво си вземем за вечеря. Вчера си поръчахме от Takeaway. Да. Аз показах. Пристигнем, да, някакъв ресторант. Mm-hmm. Днеска обаче, не знам, ще видим. Тук не мисля, че има между другото някъде, откъдето може да си поръчаш за вкъщи. Ми, тук една механа минахме, не работи. Да, сега ще видим в интернет. Иначе си има магазини, които си работят, взехме си нещо за пиене. Но вечеря не може от магазина, от супермаркета. Ето и какво си поръчахме за вечеря. Една пица капричоза с повечко месо, също така една градинарска салата, една пържолка за Ради и 2 тиквени супички с нежни топки, каквото и да значи това. Не знаем какво е това, но ще го опитаме. Втори ден на ски. Скачваме с лифта. Пуснахме се 2 пъти на детската писта, само че днес, понеже е събота, има двойно повече хора, отколкото имаше вчера. И опашката на тези... Как им казваш ти? Не панички. Навлекове? Навлековете, да, по правилната дума, е много дълга, така че направо се запътихме към лифта. И пише, че пистата е обработена, дано да е така, защото вчера беше доста зле след обяд. Доста се хлъзгаше. Пясък, камъни. Днес ще караме по-малко, няма да стоим до 4 след обяд, доколкото работи всъщност пистата, защото искаме да се приберем по-навреме в София. И така, може би ще пуснем няколко пъти, да стане колко 1:30, след което ще хапнем, да. И вече се запътваме за София. Ние се изнесохме от хотела, в който се бяхме настанили още сутринта. И така, да видим как е пистата сега. Седнахме най-накрая да хапнем. Ради, между другото, поздравление за него, се спусна от най-високата част на пистата. Не от междинната станция, ами продължи нагоре и се спусна. Разбира се, не на стената, на стената му си продължи през колата. Не, там не се спуснах, ама... Там със сигурност не. Най-високо се спуснах и честно казано снегът беше доста по-добре. Цялост на пистата беше много по-добре за каране. Без лед така. Да, защото на пистата, която е на долу от междинната станция, има доста лед, на места имаше камъни, пясък и... Не, окей. Да, аз отказах, той всъщност отиде и се изкачи сам, просто защото когато се пуснахме в междинната днес с двамата заедно, мен много ме заболя левия прасец, също и колената, от прекаленото, как да кажа, стискане и набиване на краката надолу, за да може да не се спускам с бърза скорост. Явно натоварването е дошло в повече просто и изпитахатската болка направо, че се разрева. Русто ми каза, че се държа като малко дете и да се стегне. Аз не съм се лигавила, този беше реална болка. И когато сязах да се поспускам малко на тази малката детска писта, автоматично болката веднага мина. Не ме болеш повече. Аз
казах, че си дете. Не съм дете, но си признавам, че като цяло този спорт, ските, не ме влекат чак толкова. Да, спорта не ме влече чак толкова. Може би другата година ще пробвам на сноуборд, като те. Оуе, ще кажа на двамата сноуборд. Да, мисля, че ще се справя добре и там. И повече ми харесва. Айде да разнообразя малко просто. Сега седнахме на един ресторант, Рибен. Аз съм седала с моите родители преди години, когато сме идвали. И по принцип е доста вкусно тук. Поръчахме си сьомбова пастървичка, супа, салата и още кусоти. Хубави работи. Да, и ще ви покажа сега, като дойдат. Вау, каква сьомгова пастърва на скара. Ще си я разделим. Не, че те успеем да изядем, според мен. Това е много риба. И тук имаме една комбинирана парлянка. Пилешка супа. Вече пътуваме към София и ще приключвам този влог до тук. Благодаря ви, че бяхте с нас през този двудневен трип, който успяхме да си направим и да направим първото каране на ски заедно някога. Беше вълнуващо и си обещахме за следващата 2022 година да отидем на по-дълга зимна почивка на ски в спа хотел, за да може и да релаксираме на макс и също така да се науча да карам сноуборд. Ще бъде вълнуващо. Аз лично много се вълнувам. И ви благодаря за гледането. Ако този влог ви е харесал, ще съм ви благодарна, ако цъкнете палец нагоре и се абонирате за канала ми, ако все още не сте, и не забравяйте да цъкнете камбанката, за да ви излезе известие всеки път, когато качвам ново видео. Ще се видим скоро в следващото видео.